Та, това е на клипче. Добре. Можеш да снимаш внимателно. Гледам те, какво правиш? Трябва да го натиснеш, за да тръгна да записвам, а не? Ами натиснал съм го, си записва. Записва ли? Аз гледам. А, добре. И аз ще... И дава някой да говори, за да знаем кой го е... правим ли? Да. Ами... Вадя орхидеи от фласк. Добре. За първи път в живота си. И се опитвам да ги разделя, защото са много, имат много корени. Ооо! Е чудесно. И не мога да ги отделя една от друга. Ги плосна и така във водата целите, какво ще стане. Ето. Снимаш ли? Да, гледам. И когато си готова, скри, и когато си готова, ще го пусна да не се заръжда. Какво ще го пуснеш? Когато си готова, ще го спра да се заръжда клипчето. Ще спреш да снимаш, когато съм готова? Да. Добре. Сега още говори. Ами говоря, опитвам се още да ги разделя и да измия агара. И... Я да видим те колко са. Йо-хо! Те са много и са големи. Ако не ги убиеш, ще е чудесно. Много добре! Много добре. Какво? Ето го тук, може да си го вземеш. Сега в момента записваме клип. Бобо ме записва. Сега не мога, защото сега написвам. Боба е заед, защото в момента вадим... Едно клипче. Правим едно клипче, да. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ама... Аз това сега клипче. Това е една орхидея ли е? Сигурно, хубаво, сигурно са две орхидеи. Сега това, в което съм сложила, е вода. Това до него е физан. Какво правиш? Снимам в клипче. Как ще стане? Идея нямам. Тири-ри-ри. А, оп, тук май още едно ще се убили. Мамо, вече аз ще говоря. Добре, какво искаш да говориш, мамо? Какво ти измисля? Ай, измисли. За днес момичето е много добро и за това е много прекрасно. И за страх... А, ти са момичето? Да. А-а-а. И за разстрах, че не те това, тази китка, да махнем тези неща, е супер! Ето, мамо, чакай, че май успях да махнем. И за разстрах, и за това тя има някакво вътре нещо, което не се знае какво е, обаче тя го знае. Обаче всичко това е най-разстрахчено мен!